Здравейте! Добре дошли в канала на Флоравит. Днес в Лекари ангели в бели престилки ще разговаряме с доктор Надя Башлиева. Нашето предаване е посветено на здравна тематика, защото високата здравна култура за всеки един от нас е от съществено значение за доброто качество на живот. Доктор Башлиева е акушер-гинеколог с близо 10 годишна практика, която е отраснала в родилна зала. Буквално доктор Башлиева е дъщеря на акушер-гинеколог с дългогодишен опит и от малка е знаела какво предстои от тук нататък в живота и всъщност тя е един ангел в бяла престилка, който е създаден за това. Доктор Башлиева се грижи за здравето на жените от самото съзряване на един човек като жена, през проследяването на бременността, извършва раждания, след което продължава да се грижи за профилактичното здраве на жените, дори и след менопаузата, защото те трябва да продължат да посещават своята акушер-гинеколог. Така ли е, доктор Башлиева? Точно така е. Днес стартираме с магнезий за деца и подрастващи. Защо е важен той за децата? Каква е необходимостта на едно дете от магнезий? Магнезият, както калцият и витамин D, участват в изграждането на костите на всички, не само на децата, така че това му е основната роля. Освен това, той е важен за мускулния тонус. Също така участва и в над 30 ензимни процеса, които са свързани с транспортирането и производството на енергия и подмага намалянето на стреса при подрастващите. За цялостното благосъстояние на едно дете, което подраства и има нужда от допълнително магнезий. Точно така. Този магнезий при децата изследва ли го някой? Търси ли някой дали... Както при децата, така и при възрастните имаме варианти, с които да изследваме серумен магнезий в кръвта, но голяма част от магнезия, всъщност 99% от него се съдържат в костите, така че това изследване не ни е най-точното и най-информативното. По-скоро при случаи, в които имаме съмнение за предозиране, тогава е уместно. Когато назначаваме магнезий, било то за подрастваща, за бременна или за жена в менопауза, вече е хубаво да се ръководим по симптоматиката, за която пациента ни споделя или ние виждаме, или пък превенцията, която искаме да направим за него. Благодаря ви за отговора за децата, тъй като аз като майка на 3 деца никога до сега не се е случвало да ни изследват магнезии или да ни назначават магнезии. Самата аз вадя своите изводи от този разговор и за мен ще бъде полезно и ще преразгледам своите изследвания на децата и добавка към тях. За една бременна, тъй като съм минала 3 пъти през бременността, едно от нещата, които трябва да се прави явно винаги задължително е пий магнезий. Пиеш ли магнезий? Не пия. Защо да пия, нали? Кажете ми, обяснете ми. Обяснете ми като на майка и на другите наши майки, които са пред екрана сега или плануват да бъдат майки. Не всяка бременна е нужно да приема магнезий, ако искаме да бъдем точни и коректни. Ако една жена се храни здравословно и си набавя всичко през храната, не е нужно ние допълнително да й даваме добавки. Но ако е пациентка, която има рискова бременност, която има предшестваща рискова бременност, т.е. има анамнеза за проблеми, или пациентка, която страда от крампи, от безсъние, от тревожност и се притесняваме, че предстои едно преждевременно раждане или в по-неблагоприятните случаи аборт, е хубаво като превенция да й дадем магнезий. По-скоро няма да навредим с него, ами ще се подсигурим. Да. Това обяснява защо всъщност въпросите бяха: ще пиеш ли магнезий? Да, аз пий го и ти. Да. Какъв е варианта, освен пиенето на магнезий, да се приема той? Има ли алтернатива? Тъй като магнезият, когато се приема перорално, трябва да бъде съобразен с времето, в което се приема. Хубаво е и с храненето, с приема на друг тип хранителни добавки и съответно и на видове храни. Имаме алтернатива, която е трансдермалния магнезий, който действа по-бързо при крампи, релаксира и също създава един комфорт на бременната, когато си направи тя или партньора й един приятен масаж на Само да уточним за всички като мене, които се замислят какво значи трансдермален. Това е да това се нанася по варианти, кожата. Да, които могат да се нанесат като спрей, като олио, като гел и соли с магнезий.
всичките тези варианти са трансдермални, т.е. не ги приемаме през устата. Соли с магнези, соли в ваната, соли в на краката, ваната, това на е страхотно. на тялото. Като бременна много обичах да го правя това нещо с солите. Наистина помага, да знаете. Много добре облегчава. Да, релаксира със сигурност, отпуска мускулите, действа много по-бързо. Първоначално, в първия момент, когато депата на магнезии са изчерпани, може да се усети едно изтипване, като леко парене, но то отминава доста бързо и облегчението идва непосредствено след това. А когато приемаме магнези перорално, всъщност през устата, като под някаква форма, какви са ограниченията? Аз си спомням, че имаше да не е близо до приема на желязо, да не е близо до приема на не знам какво и всъщност ти имаш някакъв график, в който трябва да пия млечни, ама не трябва да ги пия сега, не си спомням какво беше, за щастие вече е зад гърба ми тази сложна схема. Важно е да бъде съобразен и с храненето и с допълнителните добавки, които се приемат. Естествено, на пазара има и комбинация между магнезии и някакъв друг вид витамин, но това са съобразени формули, които могат да се приемат заедно. Основно е, тъй като магнезия прави комплекси с млечните продукти, да има поне 2 часа разлика между приема им. Също така за бременните, когато но тъй като магнезия не е подходящ само за бременни, а за деца, за възрастни мъже дори, просто не са в нашия обект на тема днес. Спортисти, да, знам, че хората, които активно се занимават с спорт, също страдат от изчерпани депа на магнези. Хубаво е напитките, които съдържат кофеин и алкохол, също да имат поне граница час или 2 разлика с приема на магнезия, тъй като увеличават диурезата и съответно загубата на това, което приемаме. Тоест, ако пиеме сутринта едно кафе с мляко, трябва да си изчакаме преди да приемем своя магнези, освен ако не си го нанесем трансдермално, тогава можем да го правим заедно. Можем да си правим масаж и да си пием кафе. Добре, това звучи много добре. Също така е хубаво да съобразяваме и медикаментите. Железните препарати и магнезия не бива да се приемат заедно. При жени с проблеми с функцията на щитовидната жлеза, препаратите, които са изписани за нея, е хубаво да бъдат приемани сутрин на гладно, а магнезия, тъй като има едно релаксиращо действие, да се приема вечерно време преди сън. Някои антибиотици също не е подходящо да бъдат приемани заедно с магнезия и някои препарати за сърдечно-съдовата система. Но е важно винаги, когато приемате някакви лекарства, да питате вашия назначаващ лекуващ лекар как взаимодействат и има ли значение, да предотвратим загубата изяснен, на един препарат, защото ако го приемаме неправилно, всъщност ние не правим нищо от тук нататък. Затова е удобна формата трансдермална, която не се съобразява с приема на останалите храни и абсолютно. медикаменти. Друго, което ми се е случило през бременността е, на мен ми се наложи да лежа в болница, за да ми вливат магнезии. Признавам си, освен дали дискомфорта от това, че си в болница, освен абоката, който имаш в ръката си, аз имах много странични ефекти, като притупваше ми сърцето, сърцебиене, ставаше ми горещо, то не стига, че си качил килограми, всичко ти е горещо и ти е тясно, ами в този момент още повече. И ако можеш да си спестиш това нещо с една профилактика през бременността и един масаж, би било чудесно като вариант. Добре, това е много полезно. Със сигурност ще бъде много ценен като информация за някои от нашите зрители. За жените след раждането, когато кърмят магнезия, да, не, защо? Да, жените по време на бременност дори не се нуждаят толкова много от магнезия, колкото кърмачките и жените в следродилния период. Тогава с кърменето те губят много повече магнезии. Всичко губим с кърменето и косата си малко след това. Но нещо хубаво. Така че с 2 ръце препоръчвам приема на магнезии. Да, в този период. Това аз не го знаех, никой не ми беше обърнал внимание в тази посока. Няма да раждам повече деца, но за тези, на които им предстои, това е много добра насока. Това е един период, в който наистина жената има нужда от много повече витамини, отколкото имала по време на бременността. Да, защото тя възстановява своя организъм и всъщност тя продължава да дава на бебето
След това, когато минават следващите 10, 15 и малко повече в някои случаи години, докато настъпи менопаузата, една жена продължава ли да има нужда от магнезий? Да. Изключваме и вариантите, които са спортисти активни. Там е повече от ясно, че имат нужда от възстановяване. Активните хора, разбира се, че имат нужда, но жените, при които настъпват менопаузални промени, със сигурност имат нужда от допълнителен магнезий. Крие риска, разбира се, менопаузата за една остеопороза. Магнезия, както уточнихме, е важна част от костната система, има отношение към нея. Също така жените в тази възраст са вече под заплаха от сърдечно-съдови заболявания, а магнезия спомага разширяването на съдовете и подобрява кръвообращението, т.е. предпазва и този проблем предотвратява. Ето, значи в такъв случай нашите майки трябва да бъдат... Задължително, да. При тях важи ли същото за трансдермалния магнезий? Има ли ограничения в него в възрастта за ползване? За него няма никакво ограничение. Той е един много подходящ вариант. Също така и като формула за пациенти, които имат проблеми с приема на по-големи хапчета, тъй като магнезия, някой път може да е в други форми, които са неподходящи, е чудесен вариант за всички. Сещам се нещо друго, което аз съм имала също като страничен ефект. Имах стомашни неразположения, диария, вследствие на приема на магнезия. Да, това изключваме. Също това е голям плюс на трансдермалния магнезий, че такива друг такъв страничен симптом има ли, който може да преживееш? Сърцебиенето е един от тях, който може да бъде изключен. Това не е малко, да трябва да си останеш вкъщи поради някакво такова неразположение или да се чудиш защо се случва в един етап от бременността си, например, и да нормално ли е, не е ли нормално. Пак можем да си го спестим. За мъжете няма какво да ви питам. Разбрахме, че обобщаваме, че и при мъжете е изключително важен. И те са хора. И те са хора отново през целия етап на техния живот, особено за активните спортисти. За активните спортисти дори всички сме срещали, има специално разработени допълнително да се приема и се говори много често. Но една майка героиня, вече родила наскоро с 1, 2 или 3 деца, която ходи на работа, пазарува, чисти, готви, тя също има ролята на активен спортист, макар и да не получава медали накрая. Физическа активност. Да, така че магнезий ежедневно. Или за поне всички, за цялото семейство. Много ви благодаря, доктор Башлиева. Ще ви помоля сега да разгадаем един мит, който ние си го всъщност уточнихме в разговора. Мита за мен и за много от нашите хора е: щом си бременна, пиеш магнезий. Мит или реалност? Мит. По мое мнение, мит. Хубаво е всичко да бъде консултирано с лекуващия лекар и да бъде взето под внимание анамнезата на пациента и тогава да се назначава това, което е нужно. Ако не е в профилактична доза. Ако не е в профилактична доза, разбира се. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се да е бил полезен за всички и да продължаваме да ви информираме в следващите ни срещи. Доктор Башлиева, пожелавам си отново да се срещнем за сходен разговор. Благодаря за поканата. Вие сте един ангел в бяла престилка.